Здравейте, аз съм Шерлок и както виждате, това е следващия епизод на Minecraft Pocket Edition. Както казах преди път, геймингът не е само за вкъщи, може да излезете да си играете където си поискате. Аз в момента съм си тук в Райграса и се чувствам много добре, защото мога да си разцъкам Minecraft дори и навън. И така, сега както казах, ще си направя едно баскетболно игрище. Тук съм малко очертал размерите, изкопал съм, само че не съм хубаво очертал. Ще го правим обаче докато не снимаме. Както виждате обаче и рекичката ни е готова. Ето до тук. Ето така. Нататък обаче не съм я продължил все още. Ще го направя. Ето тук. И така. Добре, дайте сега да започваме директно с баскетболното игрище. Подготвил съм материалите, които са ми нужни, както виждате долу в хотбара. Ще направя кошовете там, дето това трябва да се вкара с хупър. И мисля, че ще стане прекрасно баскетболно игрище. Така. Размера му е 9 на 9. Не мисля, че ще имам проблеми. Всъщност 9 стената и 9, което значи точно 19 блока. Сега да му направим очертанията. Опа, аз съм взел кварц. Извинете ме за това. Това трябваше да бъде сняг по принцип. Но къде е снегът, бе? Оле боже. Нещо не мога да намеря снега. Ето го, бе. Ох, привидяло ми се. Ето така. Сега чуваме това. На тук не съм го кой знае колко много правил. Но ще го правим сега. Ей така, като багер направо минаваме. Айде. Опа, включих си сника без да искам. Момент само, че... Айде бе, изключи се бе сник. Да не прекаля с чупенето. Както и там направих, леко прекалих. И излязохме от очертанията. Така, и готово, очертахме го. Сега, линиите да направим. Няма да бъде кой знае колко голямо баскетболно игрище, защото не ни трябва голямо. Целиме само да прилича на баскетболно игрище. Момент, да си попра таблетите така. Хоп. Грешка. Това не трябва да е на тук. Ето така. Опа. Преди ме. Център ще го направя с моменто изобщо колко е нататък, значи едно, опа, едно, две, три, о боже, не мога да го преценя така, че едно, така ще нареда вълна, за да мога да го преброя, че едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Добре, значи трябва да го разширим с още едно. Така, това не го преценихме. Хоп, айде. Защото иначе няма как да сложа центъра. Така. Това бързо ще го правим. Хоп. Да се надяваме, че ще ни стигне време. Така. Сега махаме снега, дето оплескахме тука. Хоп. И редиме нататъка. Колко бързо стана. Игрището ще бъде направено от оня оранжевия цвят, който съм взел. Така, редиме тука. Както казах, това отзад ще го махна следващия път. Че не ми стигна време да махна абсолютно всичко. Сега да вземе черна вълна. Това го забравих. Къде е тя? Всъщност... Не е така. Предполагам, че това е... Оп, айде бе. Хоп, ето така. Я да видим. Значи, 1, 2, 3, 4, 5. Да, точно, мале, оцелих го. Прекрасно. Айде бе, чупи се бе, не се поставяй бе. Това черно е май, надявам се да е черно, че не ми се привижда. Ето така. Сега правим всичко останало с такъв цвят. Хоп. Не мога да го поставя така ли бе? Добре, ще го правя по главния начин. Хоп. Ще е готино, ако може да се постави всичко наведнъж. Все пак това е Pocket Edition. Хоп, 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 хоп. И нещо минава над мене. Така. И... Там цели мили... О, добре. Стигаме чак края.
Там ще стигнем. О, стигаме и там. Невероятно. Така е много по-лесно, но и до някъде по-трудно. Оп. И сега само това. Така. И готово, нашето поле е готово. Тук сега само искам да добавя няколко неща. Като да го очертаме центърчето. Ето така. За да стане максимално готино. Добре, грешка. Така. Ето, не знам колко хубаво изглежда. Всъщност това трябваше да не е от черно, а да е от бяло. В момент сега леко се забавяме, защото объркахме. Забравих, че това са линии. Ето така, бързо ще го правим опа. И тук му е това да го сменим ето така. Оп. Така, опа, това защото не трябва да го има. Да речем и това. Ето така. И мисля, че изглежда невероятно. Сега само да лепнем ето тук една точка. Тя трябва да е бяла. Аз много не знам как изглежда баскетболното игрище. Извинете за което. Не съм фен на баскетбола. Хоп-хоп. И сега тук. Така. Сега да направим кошовете. Те ще бъдат високи, да речем 4. 3-4. Правим така. Правим така. Опа. Всъщност, директно това трябва да бъде ето така. И отзад само да го направим и това. Хоп, хоп. Хоп, опа. Не можах ли да го оцеля, бе? Трябваше да се струши. Къде го праснах това? Хоп, хоп, хоп. И... Опа, опа, хоп. Тук по принцип трябва да има нещо друго, знаете, че то е цветно такова. Само, че аз има ли нещо, което мога да сложа така, че да се отличава, я да видиме. Има ли такова нещо? Къде бяха тези неща, бе, оградките? Ей, такова ще сложим. Хоп, ей така. Нека се отличава. Добре, бързо да направим и другият кош. 2, 3, 4. Бързо, че се стъмва. Сега правим така, така, така. Хоп, хоп, хоп. Хопа. Тъй. Това. Готово, дай сега да легнем да спиме само. И да видим как изглежда... Айде бе, лягай. Да видим как изглежда нашето баскетболно игрище завършено. И на светло. Та. Ето го. Мисля, че изглежда невероятно. Опа. Добре, не щупих нищо. Това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така хареса, го